Игралното поле, на което състезателите се бият, може да бъде в две форми. Едната е октагон или осмоъгълник, другата беше по-стандартната до преди няколко години, си беше абсолютен квадрат. Това, което вас ви интересува, е, че има разлика между площ за състезание и игрално поле. Игралното поле е цялата тази площ тук. Общо взето около нея са разположени треньори, странични съдии, съдийската маса. Състезателите се състезават върху червеното и зеленото поле. Когато започне срещата, те биват извикани тук, покланят се и срещата започва тук. Всяко напускане на полето по време на срещата и докато тече времето по определен начин е наказание. Тоест, ако даден състезател стъпи с един крак на синьото, не на жълтото или на червеното, а на синьото, с цялото стъпало навънка, обикновено се брои за наказание. Ще ги разгледаме случаите, когато това не е наказание, малко по-късно. По същия начин, когато полето е квадратно, общо взето стъпят ли извън състезателния квадрат, пак следва наказание. Дисплея, който виждате по време на състезанието, показва няколко неща. Първото, което така прави впечатление, е номера на срещата. Знаете, състезанията при нас общо взето се показват и номерата на срещите се показват на едни картончета, които стоят, тъй като реално дисплея е доста малък и много често, освен да видите резултата, който се показва ето с тук, колко точки са за червения, колко за синия, общо взето друго не се вижда, разбира се, времето. Това ви е времето, което остава от съответния рунд. Номера на рунда е точно тук. Това ви е срещата, т.е. това е 17-та среща на трето игрално поле. Цифрите, които виждаме отдолу, ще започнем от тук. Така наречените гамджонг са наказанията, които има даден състезател. В последната актуална, последния формат, в който се провеждат състезанията по тейкондо, това са първия, който спечели 2 от 3 рунда печели. Общо взето при натрупване на 5 наказания, рунда приключва с полза на другия състезател. Ако натрупа още 5 в следващия или последващия рунд, съответно губи цялата среща. Наказанията се показват тук за съответния рунд. Те се показват, защото треньора и състезателя трябва да са наясно колко имат и общо взето, когато се достигне до 4 наказания, съдията дори прави специален жест към състезателя, с който му напомня, че има 4 наказания, просто състезателя трябва да внимава при 5-то наказание губи рунда. Тук се описва дали състезателя е спечелил рунд. Тоест, това е втори рунд. Рунд наравно не може да завърши. Така че винаги един състезател трябва да бъде победител. Какви са начините за победа, ще ги разгледаме малко по-късно. Тук червеният състезател е спечелил първи рунд. Виждате един рунд тук, синия не е печелил рунд. Ако спечели 2 рунда, разбира се, състезателят печели срещата. Играе се трети рунд, ако и синият състезател спечели рунд, рундовете стават 1 на 1, тогава се играе и трети рунд. Това тук, където са всъщност ударите, които е отбелязал в електронната екипировка дадения състезател. Защо са важни тези удари? Защото при равен резултат това е един от критериите, по който се определя победителя в срещата. Знаете, че електронната екипировка в тейкондо общо взето отчита ударите в тялото и в главата, ако те бъдат нанесени с правилната част и с достатъчно сила. Ако обаче ударът бъде нанесен с недостатъчно сила
Въпреки това системата отчете, че има удар с по-малка сила, от която е необходима да има за съответната категория, тъй като силата на удара е различна за различни категории, т.е. колкото по-тежък е даден състезател, толкова по-тежка е категорията, толкова по-силно трябва да удари въпросния състезател, но когато удари с удар, който не е достатъчно силен, за да отбележи точка, но въпреки това системата го отчете с по-ниска сила, тези удари се отбелязват тук и ако срещата завърши наравно, състезателят може, всъщност не може, ми може да спечели по този начин. Последното важно нещо, което трябва да се отбележи тук, всъщност е, ако виждате как единицата е малко по-жълта. Всъщност тя е жълта, докато нулата е бяла. Това означава, че в момента този състезател води. Разбира се, тук е очевидно, тъй като резултат е 1 на 0 за червения, но при резултат равен, дали е 0 на 0 или 2 на 2, един от двамата състезатели обикновено също води. И точно това е критерия, в който се определят в повечето случаи броят на ударите, които не са отчели точка. Системата автоматично ги възприема. Хубавото е, че и треньор, и евентуално състезател, ако е хвърлил поглед, знае, че в момента, въпреки че резултатът е равен, той води и при завършването по този начин на рунда печелят рунда. Времетраенето на срещата по тейкондо и различните формати на състезания. В момента общо взето се практикува системата най-добър от 3 рунда. Както по-рано обясних, който от състезателите първи спечели 2 рунда, продължава напред и печели срещата. В случай на равен резултат има няколко критерия, които определят кой печели. Първият критерий е дали единият състезател е направил е отбелязал повече точки с удари с въртене от другия състезател. Ако и двамата са равни по този показател, следващия критерий е кой от двамата е нанесъл повече отчетени удари в главата на противника. Тоест по-трудните удари се точкуват и се бонифицират малко повече, дори от не само по точки, ами и по този начин дават предимство. Следващият критерий, който го коментирахме по отношение на равенството в рунда, това е когато даден състезател има повече нанесени удари по нагръдника на противника, не са отчели точка, но самата система е отчела, че все пак е регистрирала сила на удара. Системата е нова общо взето, от 2 или 3 години се нанесе. Преди това се използваше система, в която се играеха 3 рунда, от които точките се трупаха една след друга и не се анулираха. В системата от най-добрия от 2 от 3 рунда, общо взето всеки рунд е сам за себе си. Т.е. когато състезателя спечели, ако ще и с 10-12 точки да спечели един рунд, втория рунд резултатът започва от 0 на 0. Ако опонента му спечели втория рунд и резултатът е 1 на 1 по рундове, третия рунд също започва от 0 на 0. При старата система срещата общо взето трябваше да бъде изиграна до край, докато при новата може да се изиграват и само 2 рунда. В старата система обикновено се играеха 3 рунда и точките се трупаха нагоре. Там ако се завършеше наравно и общо взето бяха така равни по... Всъщност нямаше равни по критерии, се играеше златен рунд или рунд за златна точка, в който първи отбелязал 2 точки, печелеше и срещата. Последната система, която е актуална и която за нас също ни интересува, са така наречените отборни първенства, където се играе на отборен принцип, от 3 до 6 човека участват в един отбор, срещата е разделена на 2 или на 3 полувремена, като всъщност на 2 полувремена или на 3 части, като в първата част всеки състезател от отбор, да кажем номер 1 от червения отбор, играе срещу една минута срещу номер 1 от синия отбор. Изтича това време, резултатът стои на таблото, да кажем 10 на 0 за един отбор, излиза номер 2 от червения отбор срещу номер 2 от синия отбор и те изиграват една минута и така точките се трупат. Когато всеки състезател изиграе времето с състезател от противникови отбор, дава се почивка и се включва втората част, през която втора част може да играе всеки един от отбор
от червения отбор срещу всеки един от синия отбор. Решението е на треньора, той може да сменя състезателите. Единственото условие е, който състезател влезе да направи 10 секунди игра. След това треньора му може да го изтегли. Знаете, че клуба експериментира с тази система. Проведохме 2 такива състезания официални. В момента проведохме едно вътрешно състезание. Стремиме се този формат в клуба да бъде на месец децата да имат по едно такова състезание, за да могат да се обиграват, да трупат повече опит и разбира се да се забавляват и да имат мотивация за трениране.